Мой гост е Владислав Панев, съпредседател на Зелените, част от Демократична България. Господин Панев, вие сте финансист. Нищо общо няма с зелената карта, с зелената партия. Обаче, отвъд така, опита за някаква шега, положението е сериозно, защото вие казвате, че България е поставена под мониторинг по отношение на зелената карта. Първо обяснете, ако не всички знаят за какво става въпрос. Зелена карта. Положението е изключително тревожно и то по няколко показателя. Мониторинг означава, че Международното бюро не само ще иска от всички, гаранционни депозити от всички застрахователи, които да бъдат внесени в нашето национално бюро, но ще иска и гаранция без застрахователен договор за 20 милиона евро, който да бъде изключен от нашите застрахователи, което означава 20 милиона евро нови нова тежест за страхователите, която, нямайте съмнение, ще бъде прехвърлена в крайна сметка върху крайните потребители на услугата. Всички ние, които си плащаме по гражданска отговорност. Още един повод тази за страховка да нарасне цената. Зелена карта е удостоверението, което в чужбина Да, гражданската приема... отговорност за Европа, да кажем така. А... И без нея не може българите България... да пътуват зад граница. България в момента е единствената държава от Европейския съюз, върху която е започва да се осъществява от сега този мониторинг. Причина за което е това, че някои от нашите застрахователи не са изрядни за единици, ще страдаме всички на практика. Какво означава? Означава, че така, слуховете са, че Лефинс, това вече го има по медии, не си внася гаранцията от 5 милиона евро в Националното бюро. Предишната тя е била изчерпана и съответно има някакви проблеми. В същото време нашата комисия за финансов надзор в момента е обезглавена, Знаете, че заради скандала с Олимпик Ралица Гайн беше принудена от Бойко Борисов да подаде оставка през август месец. Четири месеца вече парламентът няма време да избере титуляр на застрахователния надзор. Не, във всички случаи има време. Явно, че няма може... желание би. или може би няма кандидатура. Най-вероятно няма желаящи да, се, да бъдат под надзорници на Лефинс, например които още явно оперират в 90-те години, тогава, когато и Бойко Борисов и Алексей Петров са били колеги и приятели в уния мутенски времена. Така, ако погледнем обаче като факти, не за първи път България има проблем с зелената карта, гаранционния фонд и е била поставена под, не под мониторинг, но е имало проблеми. Имало е проблеми, била е поставена под дъхечен специален надзор или нещо такова. Не случайно и Комисията за финансов надзор заедно с ДАНС преди два месеца влязоха на проверка в четири застрахователни компании, за да видят какво се случва там. Явно има проблеми не е установено нищо. Но да продължа темата с комисията. Карина Карайва нова миналата седмица стана ясно, че заминава в офиса на Европейската банка за възстановяване и развитие в Лондон. Тоест от пет члена на комисията, които се избират от парламента, двама практически ги няма. Парламента трябва спешно да избере техни заместници, защото става въпрос за период, в който наистина застраховането е пред сериозна криза в България. В писмото на Международното бюро Зелена карта се споменава за опасност от фалити, влошена ликвидност и влошена платежеспособност в кратко до седносрочен период, което означава близките няколко месеца или дори седмици може да се наложи наистина да се вземат сериозни мерки от страна на комисията. Кой ще, кой ще ги вземе тия мерки? В момента за страховането се надзирава от време, но управляващ. Той е, може би, така, леко в небрално лозе поставен този човек. И това не е неговата специалност. Така че не знам, не знам в какъв начин би до... да реагира надзора. Писмото до кого е изпратен, с... изпратено? Изпратено е до Националното бюро зелена карта, което вече го е препятало на комисията. Оттам има съобщение, че те вече ще се запознаят с фактите и така нататък. Ще осигурят стабилността на застрахователния пазар. Нищо конкретно, естествено. Две изречения съобщение на комисията. Та положението е изключително тревожно за застрахователния сектор. Надявам се, управляващите да вземат мерки, възможно най-скоро, които са изборна титулярен шеф на застрахователния надзор от парламента. Само за секунда, чисто технически. Имаше проблеми с плащанията на българските застрахователи по принцип към щити, които са били причинени, които идват от чужбина. Това е, това е един сериозен проблем. Абсолютно се е озен за казват, че а, много често са били жертва на а, не манипулации, не на машинации, но, но, но да. недобросъвестни контрагенти в чужбина, които най-грубо казвано надуват а, обещетенията. Да, това е дежурното оправдание на няколко компании. Все пак хубаво е да се направи естествено проверка, да се установят фактите, въпреки, че това са оплаквания от години насам. Тоест, очевидно, за да се платят някакви пари от гаранционния депозит на дадена застрахователна компания, то трябва да има някакъв за щета, документ. Защита, в Италия. Защита да в, в, в Италия, в, което в Холандия, е най-честия случай. Да, трябва да има документ, фактура или нещо друго. Нали, не може просто някой контрагент да отиде и да поиска плащане. Нали, няма как да се случи това. То есть, така че те... нещата са дълбоки. Надявам се да, да се разминем с фалите на застрахователите, тъй като това е страшно. Най-големите компании по гражданска отговорност имат стотици хиляди клиенти. Какво означава надявате се, че ще се разминем? Или е, предстои стрес-тест стрес -тест на българските банки по ИРМ2. Изобщо българския финансов банков и не банков сектор се гледат много внимателно от Европейската Централна банка, изобщо от Европа, защото да. ние сме в процедура до юли месец да бъде одобрена кандидатурата ни за влизане в ИРМ2, в предверието на еврозоната. Така че то това с надежди не, не става. Има ли... Кой ще е, направи стрес-тест на българските застрахователни дружества? Не стрес-тест на български застрахователни дружества няма да бъде правен в рамките на тази процедура. Надявам се, означава... Не, не, аз не че... говоря, че да. процедурата разбира се е за българските банки. Надявам и... се, е, означава, че комисията ще се влезе в ролята, ще, ще продължи с проверките на проблемите за страхователни компании и в крайна сметка ще вземе решение според буквата на закона. Надявам се да няма проблеми в застрахователите, тогава всичко трябва да бъде чисто. Евентуално, ако има такива глоби, в крайен, в крайна случай естествено отнемане на лиценз. Но най-вече добросъвестните застрахователи трябва да бъдат спокойни, че а, няма да бъдат закачани в този период. И всичко ще бъде точно за тях. Проблема вече идва от това дали те са склонни да рискуват имиджа на застрахователния сектор и дали ще посочат наистина виновните застрахователи, ако такива има, разбира се. Е, добре, но явно, че има, защото след като идва това писмо до комисията до Българското бюро на зелена карта, yeah, е, очевидно че има е. проблеми. Явно има липса на плащания. Нали? От... Какво точно стои зад това писмо? Е трудно да се, no. да се, да се гадае. За да мен е очевидно, че все още някои застрахователи живеят в 90-те години, когато бяха мутенските времена с лепенките на ВИС, на СИК и така нататък. Този период трябва да приключи и да влезем в 21 век. Тези компании, независимо от миналото си, които си плащат щетите на клиентите редовно, са добросъвестни на пазара трябва да останат и да не бъдат закачани. Тези обаче, които продължават да калкавят, които продължават да бавят ба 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 независимо дали на български или на чуждестранни клиенти, защото все пак българите не сме втора ръка хора. Така. Човек е достатъчно да влезе в е ли... един... от специализираните форуми или сайтове, за <laughs> да види от какво се оплакват да. хората. От българите, от да. застрахователни дружества. Безпомно, защото проблеми с плащанията има и в България. Тези застрахователи, които бавят, които не плащат, те трябва да бъдат извадени от пазара в крайна сметка. Защото нашия пазар трябва да влезе в край... най-после в 21 век. От кого трябва да очакваме съобщение, освен това дворедово съобщение от Комисията за финансов надзор, която е наистина в, така, в безвъздушното пространство? Това е надзорният орган и аз се очаквам той да се свърши работата. Независимо, че е обезглавен и, както казах, със изпълняващ изпълняваш длъжността, mm -hmm. но в крайна сметка самата застрахователна гилдия трябва да има смелостта най-после, да назове истинските проблеми пет нея, така че застраховането наистина да стане уважаван сектор, който да има достатъчно добро едно месец българските граждани. Трудно е това с гилдиите да бъдат самокритични. И днешния, който беше кръстен мирен протест на българската строителна камера, да. показва това, че с самокритиката нещата е, са много зле. Какъв е вашия коментар? Защото е, всичко изглежда е, прекрасно е, подредено като сценарий. Е, идват е, тук, е, да кажем, 30 камиона на Цариградско шосе, които протестират, е, че доброто име на строителния български бранш било уронено. Е, приема ги председателката на Народното събрание, приема ги министър-председателя, приема ги президента Радев и златен дъжд. Начин. 1,3 милиарда лева за автомагистралата <същи> да, на, на Хемус, едни 150 милиона лева разплащане на правителството с строителството, цветя, рози, всички са щастливи. Качеството на строителството в България е прекрасно и само може би президента Радев каза, че с протести доверие не се постига. Това това е сюрреализъм. В момента, в който граф Игнатиев е, е улица граф Игнатиев в това състояние, когато се разследва как Трейс е извършила. Де. онзи завой на край своги, който отне 20 човешки живота, идват в строителите казват, не, ние сме чисти като сълза и са виновни БСП, че искат европейска проверка. Очевидно е, че има картел в строителния сектор, така го наречем и то от 2012 година, откакто Лиляна Лилиана Павлова става на министър на регионалното развитие. От тогава търговете, дали за лотове на магистрали, дали за ремонти на улици в София, се провеждат по начин, по който сериозните чуждестранни строителни компании, които не са част от картела, биват елиминирани за някакви запетайки в техните предложения или нещо от сорта. В крайна сметка всичко се преразпределя предварително. Глава България той ще вземе това, ТЕС ще вземе онова, Гепи Груп ще вземе третото и така нататък. Има някаква конкуренция, която е само привидна и в крайна сметка а цените стават по-високи, а качеството на Строителните дейности намаляват. Това е големия проблем. Това, което от Демократична България предлагаме е електронни търгове да влязат в час по-скоро в действие, където да е ясно процедурата каква е, да има повече прозрачност, да има повече яснота в документацията, която се изисква, така че максимален брой строителни компании от Европейския съюз и от България, разбира се, да имат свободата да участват в тези търгове. И нямаме нищо против българските компании, естествено, тъй като те дават работни места на български работници, но имаме задачата българските потребители да получат максимално добри пътища на максимално добра цена. Това става с прозрачни и с електронни търгове. И всичко това се видя много добре на граф Игнатиев. И не само на граф да. Игнатиев. Между другото, в Румъния преди няколко години бяха приятели такива електронни търгове. Обществените поръчки се повеждаха по този начин за определен период от време и резултатите бяха наистина изненадващо добри. По-низки цени и по-добро качество. Това е бъдещето. То не е много сложно нали, да се измисли. Когато имаш субективен фактор, чиновници, които трябва да преценяват дали дадени документи отговарят на условията или не, много ясно, че това създава предпоставки за корупция. Когато изключиш субективния фактор нещата минават електронно, без пряк досек между кандидатите, конкурентите и държавната администрация, тогава нещата стават много по-чисти. Днес имаше едно изказване по повод на този мирен протест, както го нарекоха от строителната камера. Един от нейните шефове казва, обвиняват ни, че връщаме 40%. Това са недоказани твърдения. Всъщност какво може би не са 40, 30, 20, 10. Не. Всъщност как, как, корупцията в строителството? Защото е много интересен и въпросът с как се връщат парите при това строителство на небостъргачи в София? Как се избиват парите? Как, как става в този сектор нещата? Как Не е лут този, който яде е баницата, лут е този, който му е плаща. В крайна сметка, което е българските дънкоплатци в крайен случай. Например, при на ДДС-то да. може да То си издиреш... Строителните компании не са виновни за това, че те трябва да работят в такава среда, наложена им от дали Министерство на регионално развитие, дали от столична община или от някой друг. Те оперират в средата по възможно най-добрия начин. Така че аз не бих... Ясно е, че има карателно споразумение, ясно е, че се раздават комисионни, сега трябва да се сляпна, нали, за да не го видиш това. Но тези компании трябва да бъдат поставени в реални пазарни условия. Не е случайно, че а, всъщност най-голямата корупция или най-големите съмнения за корупция има точно в отрасъл, в който са концентрирани най-много еврофондове. Аз нееднократно съм говорил, че еврофондовете както могат да бъдат добро за економиката на България, така и могат да бъдат и зло, което да увеличава мощта, мощта на олигархията в България и да увеличава естествено корупционния елемент във властта. Тоест, това казвате вие, че затова строителството страда, защото са в тези условия поставени и че са изключени други български почтенни фирми и други реална... чуждестранни. Да, няма реална Шушена конкуренция. Беше строителната конкуренция. Конкуренцията в сектора е беше унищожена след като Росен Плевнели е стана президент, излезе от Министерството на регионалното развитие и Лиляна Павлова пое неговия пост. Помните, че през 2010-2011 година бяха повеждани едни много така чисти конкурентни търгове за отсечки от магистрала, мисля, че Тракия беше тогава или Марица. Тази практика беше преустановена от момента, в който Плевнелев Лев напусна Министерството на регионалното развитие. И след това започна позната да познат картина. Само две думи накрая завършваме. Да кажете, да господин Панев, как ви се струват тези промени, които ударно биват приемани по отношение на избирателния кодекс? Отлага се машинното гласуване, за електронното не говорим. Депутатите са свикнали да работят по един начин, да мани... може би до някъде да бъдат манипулирани изборите по един начин през изборните комисии. Отново тук идваме до субективния елемент. Когато имаш много субективен елемент в изборните комисии, тогава властта може да нагласа резултатите до някаква степен. Ако вкараш машинния, те изборите за нея стават малко по-непредвидими. И от това всъщност се плашат депутатите от непредвидимостта да не могат да да оказват натиск върху членове на комисии за подмяна и така нататък на протоколи. Много благодаря. Финансистът Владислав Панев, съпредседател на партия Зелените, част от Демократична България.